Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт. Както сте видяли от заглавието, днес ще ловим риба, само че няма да хващаме риба, а ще хващаме ОПЕ предмети. Като разбира се, имам и едно предизвикателство, което ще се опитам да изпълня. Преди това обаче да се случи, ако искате още подобни епизоди на Майнкрафт, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че може да пазарувате ефтини игри от G2A, а линк към техният сайт може да откриете долу в описанието. И разбира се, ако искате да използвате отстъпки в OZOMG, може да използвате промокодовете ми HEX22 и HEXPC22. И последно нещо преди да започнем е, че днес в 16.00 съм нажива Facebook страницата ми, линк към която може да откриете долу в описанието. Ще започнем с скорка, ще продължим предизвикателството за Чемпион Лигата, което вчера не мина кой знае колко добре, защото доста тежко ни тупаха. Но все пак направихме една победа като за финал и реално излязохме с 50 точки напред след 2 часа игра. Както и да е, днес продължаваме с това и по-късно продължаваме с ролплея. А сега да ви обясня и за днешното предизвикателство. След като си направя въдица, ще имам правото на 30 улова. След това, каквото и да съм събрал, отиваме в енда и ще се опитаме да убием дракона с неща от ръката. Така да е, не са никак обикновени неща, защото могат да ни се паднат наистина много нацепени. А пък ако нямам късмет, нищо няма да получа. Трябва да си направя един крафтинг тейбъл и пръчки. И да речем една братва, за да мога да убия по-лесно паяците, като се спаунат. Аз ще заспя докато се стъмни. Мога да убия малко животинки, за да си взема храна. Че не знам дали от ръката мога да взема храна. А предният път заради това умрях от дракона. Защото няма храна. Започна да се стъмва. Виждам крипъри. Виждам и паяк. А насам не може ли да има паяк? Или трябва точно при всички други глупости да се спауне? Ох, тъй се не види гадния паяк, ела тука. Само едно трябва ми още. А! Паяц, здравей! Добре, идеално. Имаме въдица. Готови сме! Можем да започнем предизвикателството. Сега пък разбира, сега трябва да изчакаме да стане ден. Че ще ме изядат. Се затворя в една дупка. Къщичка. Нещо ходи отгоре. Ехо! Крипър! Още са останали! Гадове мръсни и съхнали! Така. Но е станало ден. Кое време на деня? Близо обяд. Така, малко съм изтървал от сутринта. Няма значение. Време е да започнем риболов. И да видим след 30 хвърляния какво ще имаме. Така, хвърляне номер 1. Аз трябва някъде да си ги записвам. На вас ще ви ги оставя някъде в някой ъгъл на клипа. А пък... Айде. Клавниде. Мале, това сега ще го чакам до сутринта. Това обаче не кълве. А, ето го. Диамантен блок. Окей. Горе-долу става. Реално трябва да помисля за какво точно ще използвам нещата, които получам. Защото може това да са единствените диаманти, които получавам. Мале! Ей, затова винаги съм мразил риболова, защото съм нетърпелив. И искам да клъвне. И ще клъвне всеки момент. Бум! Нищо! Второ хвърляне, нищо! Това беше много-много трагично. Този път бързо кълве. Уляля! Чакайте. Един диамант. Heart of the Sea.
Имаме ядене. Potion за подвода. Абе, може да е доста по-добре. Аз мисля, че няма да успея да убия дракона, ако така продължаваме. Значи, докато го тествах дали работи, от първото хвърляне ми се паднаха крила. Само казвам. Така. Надявам се да не объркам бройката нещо. Нищо. Хвърляне номер 5. Нищо. Отиваме на номер 6. Ако съм изтървал едно, живи и здрави. Крила. Добре. Господ, чу моите молитви. Имаме крила. Реално и само с тях, най-вероятно, ще мога да убия дракона. Смисъл, ще ми помогнат достатъчно. Олеле. Имам нужда от меч, златна ябълка и то енчантната. Аз не си ги броих тия хвърляния. Дали едното го записах, дали не го. Кокали. Ужас. До този момент нищо впечатляващо. Смитинг тейбъл, добре. Ако ми се падне недерайт. Аз реално с този барут би трябвало да мога да си направя фойверки. Само че ми трябва хартия. Това значи да намеря тръстика. Искам недерайт. Хайде! Диамантен блок. Така. Тъти се не види. Трябва да изчакам до края, за да съм сигурен, че няма да получа никакви недерайт брони и други глупости. За да знам дали да наблегна на армъра или на нещо друго. What? Това пък какво е за бога? What the fuck? Това не е честно. Това не е честно. Какво е това? Какво е това? Какво е това? От кога има такива създания в Майнкрафт, ако не е тайна? Аз си нещо съм изпуснал. И продължаваме. Нали няма да ме проследи. Като клоуна в GTA. Бум. Аз какво ви казах? Блокче недерайт. Единственият проблем е, че наистина вече загубих тотално бройката. Още недерайт. И диамантен панталон. Идеално. О, не. Унази маса обаче остана там. Трябва да се върна, за да си я взема. Там виждам потопен кораб, между другото. Ей! Тука. Това нещо. Мац. Ао, идва. Още една енчантната ябълка. Добре. Горе да остава. Само не знам дали с този меч ще успея да го убия или ще трябва да правя диамантен. Опа, това беше бързо. Така. Още един тон неща. Още един панталон. Диамантен меч с мендинг. Супер и броня. Бронята няма как да я използвам обаче, тъй като имам крила. Нищо. Е, това ми е направо любимо. Може заради това да съм... Аха, това ще го фърля. Реално заради това, че нищо не ми се пада няколко пъти, може да съм объркал малко бройките. Би трябва това да бъде около 20-то. Хайде, че трябва да се заравям. Това чудо дано се е деспаунало. Така. Нищо пак. Чудно. Добре. Нека проверим. Добре, изглежда, че го няма наоколо. Ау, паяц. Тъмън ще ми трябва за лък. Как се спална пред мен мизерника? Така. Имам достатъчно недерайт, така че... Меча ми! О, добре, мога да го направя. Така, отдъхнах си. Той е с мендинг, защо толкова бързо се счупи тогава? Чакай, за какво съм го ползвал?
Сега за паяка ли го ползвах? Защото наистина не си спомням. Така, добре, продължавам с хвърлянето тук. Виждам паяк. Ай сега ще отида да го убия. Нищо. Чудесно. Е, не! Как се деспауна? Добре. Това не е библейско. Един път ще искам аз да има някаква твар. Няма да я има. Опа. Не да райче. Аз реално трябва да си направя кирка. Опа. Още едно не да райче. Абе. Хайде игра. Бъди с мен. Морков. И то само един. Безобразие. Хвърлям още три пъти. Знам, че съм близо до 30 и затова. Добре, това ми хареса. Ако не ми се паднат обувки и каска, ще трябва да си направя. Имам достатъчно диаманти, така че всичко е под контрол. О, това беше много добър улов. Ама много добър. Определено много добре ще ми дойде. И последно хвърляне за сезона. Да видим. Да видим. Лопата. Но поне не да райт. Така. Сега. Слагаме крафтинг тейбъла. Си направим обувки. Каска. След това да ги тунинговаме. Да, фул тунинг съм. Сега трябва да си направя кирка. Която обаче няма как да си направя, защото нямам дърво. А за какво ми е кирката? Защото знаете, че има едно яйце, което е така леко заобградено. И предният път заради това факъпнах. Така че сега искам да се подсигуря. Опаля. Кирка. Освен това може да направим и една брадва. Опа. Една брадва, защото вкарва доста повече демич, отколкото меча. И да я направим недрайт. Ето така. Добре. Сега да подредим нещата. Това няма да го взимам. Тук имам някакви полшани. What? Явно преди не съм имал място в мен. Този го знам. Ай, те си не и същи. Задишане под вода. Ясно. Паяци ми трябва, за да си направя лък. Ето паяк. Ще ги бия с меча. Даже са два паяка. Супер. Мисля, че вече мога да си направя лък спокойно. Ти ли? Слагаме крафтинг тейбъла. Пръчки нямам. Чакайте, що рецептата не работи? А, опа, аз съм сляп. Така. Добре, имаме и лък. И сега ни остава само да си направим... Какво беше? Аха, ето го, Sugar Cane. Fiber Cane. Ох, аз сериозно ли я направих на захар? Нямам думи за себе си. Така. Опаля. Готови сме. 15 направихме. Колкото толкова. Сега е време да отидем в Енда. И още нещо, което забравих. Трябва да си взема блокчета. Да, разкари се. Не. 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 Мишки гадни. Далеч от мен. В принцип имам крила, да, но трябва да имам и блокчета. Айде, ние сме. Къде ни спауна? О, не. Аз съм някъде отдолу. А, не съм много надолу, добре. Време! Мале, от кога не съм летял? Почваме го! Вау!
пропуснах. Да му се не види. Те са били две такива. Този бъгна. Така. Нека изяме едната ябълка. Така. Пускам се. Чупя това. Има още едно такова. Отивам за него. След това сме ние. О-оу. Малко паднах вътре аз. Нека го изпочупя повече. Оу! Гаден ендърмен. Да. Пъкъпнах. Някой ендърмен обаче не ме харесва изобщо. Това замина. Тези там са по-лесни. Малко се изтресох право в него. Добре, и драконът е наш. А не, ей там има. Това ще го цера ли от тука? Оооо, какъв лонгшот само. Добре, драконче, ела. Мой си. Първи изстрел. Тези стрели вкарват много малко демидж. Къде си? Няма нещо, което да го хилва. Неп. Добре. Целен. О, не. Гадни тендърмени. Задолу. А, а, плува! Майко мила. Аз умрях. За тия счупени работи. Мога да го удрям. What the? Сега слизаме най-долу. Това не беше от най-умните идеи! Как ме бият? Не! Умирам! Умирам! Помощ! Стигам го, бе. Не! Не!
Така. Вървим на добре. Значи за времето, за което аз успявам да убия Ендър Дракона с тези неща, хората минават Майнкрафт. Тук е. Не. Няма да коментирам. Няма да коментирам. Тим да се потопя под водата, ще се удавя. Ами хора, надявам се епизода да ви е харесал и поне да сте се посмяли. Ако е така, искате още от тази поредица на Майнкрафт, не забравяйте да ще ви лайк бутона да оставите под един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.